предлагам приказките да ги оставим за след прожекцията. Не съм се вълнувал така от дете. Мога да ви кажа, че сега ще гледате първият епизод на един проект, в който в последните месеци целият екип, който работи по този проект, си даде най-доброто от себе си, даде си емоциите, даде си любовта, даде си към професията, даде си времето и всичко, за да излезе този проект. Благодаря на TV7, че се стана за дървото на живота. TV7 застана зад дървото. След прожекцията, която ще трае 54 минути, и ви моля по време на прожекцията да няма излизащи. Да, ще представим целия екип. След това ще има и алкохол и наркотици. Добре, не може, значи тайно ще се раздават. Така че за нас това е една голяма емоция, наистина. Аз вече съм инспайр. Щастлив съм да споделя този момент с вас. За мен това е привилегия. Благодаря ви и приятно гледане. Какво ти трябва? Аз бляскам заради теб. Добре, аз спирам.